На специална церемония в София организаторите обявиха домакините от българска страна и представиха купата, която е специално изработена за турнира. Първият матч ще бъде на 10 септември, а финалът е в Торино. Отчитайки потенциала на отбора, това, че играем от дома, това, че играем във Варна, това, че играем в София, нашият отбор трябва да продължи и да се качи на чартерния полет и да замине за Торино. И там вече между 6 отбора да намери своето достойно място. Министъра на младежта и спорта Красен Кралев даде своята оценка за организацията на Мондиала и обяви, че страната ни кандидатства за домакинство на още един голям форум. Кандидатстваме за Европейското първенство с жени през 2023-та. Вярват ни, нямаме право да ги разочароваме. Разбира се, погледите на цял свят ще бъдат приковани към България и Италия през това време. Ще имаме възможност да покажем културата, традициите, които имаме, историята си. Това не трябва да се пропуска, защото фокуса като бъде върху нас, трябва да използваме всяка възможност да промотираме достиженията на България. Аз съм убеден, че след световното първенство до година престижа на България като организатор на подобни събития ще бъде неимоверно висок. България ще започне участието си на Мондиала във Варна, а следващите градове, където ще играят тимъни, ще станат ясни в зависимост от класирането в първата фаза.